Знам кое кога е. Гледай в какъв път ни заврее. Нали? Айде място, това дълго. Да. Ей, какъв клон вози с него, бе. Гледай, цяло дърво си вози. Дай токи. Това в градината ли ще го садиш, бе? Това дърво в градината ли ще си го садиш? Ще го дам сега на жената. Ние ще ни дам. Сигурно. Ма как се е поял? Ние нямаме. О, ще си го има. Внимавай да си ги сменим. Няма, бе. Виж го да е водно. Знаеш? Качил и ще го маха. Тати, мен ме свободи. Няма да слизаме, тати, само да оправя това и той. Не, аз искам. Няма да слизаме, бе. Ама аз искам Е, какво да искаш го с гледам. телефона? Боже, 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 боже. Тати, какво правиш? Вижте, тати, камерата, па ние вижте, да. Аз ще така постоянно изглежда, гали. Не, аз ги изгледам, ама те